Здравейте, потребители на YouTube! Аз съм Явко и днес ще играем GTA Multiplayer, накратко казано SAMP. И днес ще изкачваме Еверест. И така да тръгваме с нашия Opel. Но ми прилича на Opel, затова му викам Opel. Сега къде да мине банче, тръгвам наляво. Ще е по-екстремно. Фреймовете ми паднаха. И ми лаги. Лагва ми. И така няма да поемем там, ще поемем насам, защото нашия Opel няма да може. Чакайте. Фреймовете се върнаха. Така, потеглихме. Скоростия с самолет, столен, който иска тук. Както виждате, този спами. Един се пише Супух, аз ми викам Супол. И така, да не се сплесваме от темата. И така, днес изкачваме Еверест. Супух, Супол. И мисля да го изкача по пътя, защото оттам не ми заминава. Опел няма да успее. За следващия епизод ще вземем някаква кола 4x4. Джипка. И ще направим там някаква глупост. Какви са тия? Искат да ме фрат долу ли? Я да си забраня телепортирането. То забраних с телепортирането. И това е някакъв с елеги. Елегито му въобще не върви. Но моя Opel направо... Както виждате, малко, съвсем много падат фреймовете. Чакай на първа, да дам на първа. Тук на трета няма да мога да намръдна. Вижте как пада скоростта. Ако не бях прехвилчил по-рано, и така ще да остана. Сега дай втора. Дай трета. Четвърта, мамо! Какво това е? Нещо се е бъгнал там. Свалих на втора. Сега да кача на трета. То качих на трета. Скоростта пада, фреймовете падат. В същото време скоростта пада. Този Opel почна да върти гуми. Да, гаси баира. И какво това остре завой тук, бе? Няма да мога да го взема. Взе го. И следващия епизод, и следващия клип, ще правим дрифт. С една много хубава кола, която си моднах. Защото изглежда много по-хубаво. Не е Леджи, а Phoenix. Може би не знаете каква е тази кола. В следващия епизод ще ви я покажа. И по-нататък, ако се развивам, ако така YouTube страницата ми се развива, ще почна да снимам с други хора. С други friends, приятели, с други приятели, така да казвам. Те ще снимат. Не се очудвайте, че гласа ми не е същия. Няма да снимам само аз. Понякога ще имаме заедно. Всеки ще си включи бандикама или фрапса, който има там. Аз съм с бандикам, защото фрапса... С фрапс аз не мога да работя. Не, че не мога, просто с фрапс... Машината ми не е толкова силна. Не е толкова мощна. Тъй, за една игра.
Едно ядрене. 1,6 и колко беше? Паметната карта е 2 гигабайта и нещо. Едва си направих GTA-та на флашки. Инсталирах се на флашка и сега играя на флашката. Ето компа ми... Не че не бачка, просто е много слаб. И... Затова... Тегля нещо, ама веднага го въртвам по флашката. Имам две флашки, едната е 8 гигабайта, другата е 4 и двете са пълни. С разни такива глупови програми, глупости такива, които понякога ми трябват. Ето ужаднях. А това говорене. Готово, почти скачихме Еверест. Останаха ни 500 метра. Колата ще умре, защото не може да си поеме въздух на такава височина. Това е Опел, бе. Как не може да си поеме въздух? Това е Опел. Това е Опел Корса. Не, това е Опел Кадет. Къса база. С спойлери, такива разни глупости. С пинчо. С тунинг. Тунинг на двигателя има. И това беше от мен. След малко спирам клипа. Защото вече изкачихме Еверест и ще го слезем за 20 секунди. Не се очудвай, че дигнах 100 за 0,0 секунди, просто съм с хак. И след 0,20 секунди сме долу. Това е най-лесният начин за слизане. Би го слязал карайки, но ме мързи. И така, това беше от мен, когато ми се запали. Оправих я. И това беше от мен. Довиждане и приятен ден.